Индуро клипа. Добре. Кой не разбра? Това са каращи. Христо Писаров, дами и господа, качи се, като да ни повярват. Излагане. Липия Стънт Райдер излагането с 4,2 км в час. И ето Христо Писаров, отново ще покажа. Христо Писаров, дами и господа, идва право с камерата. И ето дървото, дървото! Пазе се, борче, идва мотористче. Да, бе! Много питам само пред камерата. Че на банана, с банана нещо